Светлината ли е гадна или на мен така ми се струва? Здравейте, драги сънародници! Радвам се, че отново решихте да прекарате време с мен и да сте част от третото видео в канала. Няма как да не спомена последното си видео в канала и да кажа, че съм леко разочарована от аудиторията, която харесва преследването на Аделайн. Имах малко по-високо мнение за вас. Не, вижте, много ми се искаше след последното видео да проведа такъв дебат, диалог с човек, който харесва преследването на Аделайн и реално да ме накара да погледна през неговата гледна точка и реално да разбера защо я харесва и защо аз греша. Обаче не. Единствените неща, които получих, бяха безпочвени коментари в TikTok, под видеото ми в YouTube също, както и лайв в TikTok, в смисъл цял лайв в TikTok, в който ме обсъждат и ме плюят, което беше супер неловко да гледам. Искам и се да кажа жалко, но то се вижда. Както и да е, стига с драмите и нека преминем към същината на това видео. Днес ще обсъждаме Змията и крилете на нощта. По традиция отново не знам откъде да започна, но просто погледнете корицата. В смисъл, прекрасна е. Аз си взех тази с твърдите корици, с порезките. Всъщност не съм много сигурна дали тази с меките също има порезки. Не знам. Но вижте какво и се случи. В смисъл, погледнете. Момент. Така изглежда без обивката. Но най-тъжното, което смятах да ви покажа е момент да видя от коя страна беше. Едва не заплаках, когато я изпуснах, разбира се, неволно при слизане от метрото. Причерня ми, разбирате ли? Причерня ми. Спомням се, че веднага след случилото се качих TikTok, защото просто просех съчувствие и разбрах, че жертвата на това нещо не съм само аз. Доста хора в коментарите коментираха, че се случи абсолютно същото нещо с книжките им, както и с втората книга от поредицата. Така че не знам дали вината е в нас, че не си пазим достатъчно книжките, или просто ги правят кекави. Да преминем към сюжета. Змията и крилете на нощта от Кариса Броудбент. Идея си нямам как се произнася. Е романтично фентази или по-модерно роментази. Предполага се, че е изпълнено с ожесточени битки, с стратегии, с напрежение от надпревара на живот и смърт и черна магия. Книга, в която се преплитат човешкото в нечовешкия свят. И двама, които осъзнават, че са сродни души, разбира се, след фазата омраза. На пръв поглед това за мен трябваше да е роман, който крещи 5 звезди. Като се има предвид човешка дъщеря на кралски вампир, легендарна битка, в която само един може да оцелее, както и зараждаща се любов между двама вампир и човек. Като съчетая всичките тези неща, нямаше как да не си кажа, че тази книга може би ще ми стане любима. Плюс това в началото много ми напомняше на Дворовете на Сара Джей Мас, която ме държа дълго време след прочитането. И бях прекалено хайпната за тази книга и може би това беше моята грешка. Книгата ми хареса. Наистина, много ми хареса, но няма как да не измрънкам, че не ми хареса достатъчно колкото очаквах да ми хареса. Може би от прекалено много битки, безброй рани, изобилие от кръв, просто ми липсваше характеризирането на героите. Да, хареса ми това, че турнирът, който беше от 5 части, беше описан в детайли, за да не изпуснеш случайно нишката, но просто ми липсваха персонажите. Ако трябва да се прехвърля към Морея, нашата главна героиня в книгата, обожавах колко е борбена и смела, но не разбрах нищо за личността й. Освен, че се справя повече от брилянтно с вампирите, въпреки че е човек.
малко ми обягна откъде идва романтиката и дали защото Орая е силен характер и Рейн, забелязвайки това, се привлича към нея, или защото тя първоначално го намушква в крака. Това беше спойлер. Не ми вървеше, на моменти се запъвах и може би заради тези малки оплаквания, които имам, но не се заблуждавайте, това е много добре написано фентази на високо ниво и с много дълбочина. Някъде по средата на книгата разбрах, че накрая има речник на термините, който да ме държи наясно с изградения свят, което ми направи много голямо впечатление. За мен интересното беше, че забелязвах много повече човечност в Рейн, въпреки че е вампир от няколко години и беше успял да съхрани някаква емпатия и хумор, присъщи на хората. Честно казано, Рейн беше любимият ми персонаж в книгата, защото е от типа герои, които виждат силата и потенциала на главната героиня и я насърчават, както и застават плътно до нея и я подкрепят. В крайна сметка, книгата ме грабна, няма да лъжа. Последните 100 страници бяха изпълнени с толкова откровени и изненади, че си мислех, че устата ми е отворена през цялото време, докато четях. Краят беше толкова завладяващ и интересен, че тези малки претенции от моя страна се заличиха и аз просто се гмурнах в страниците. Ако продължа с това видео, се страхувам, че ще ви спомня края на книгата, защото не издържам. Затова решавам да спра и да ви благодаря, че останахте с мен до края. Ако ви е харесало това клипче, знаете какво да правите. Чао и до скоро!